Добър вечер, уважаеми зрители! На 4 октомври, точно в 18.30, започва централната емисия новини на телевизия Шумен. Аз съм Диляна Добрева. В началото на емисията вижте по-важното. Централната избирателна комисия публикува списъците за вота на 27 октомври на 187 000 са избирателите в Шуменско. Не се очаква недостиг на противогрипни ваксини, оказа репортерска проверка на телевизия Шумен. 30 000 лева струва новата яслена група на детска градина Братя Грим в квартал Тракия. Централната избирателна комисия обяви пълните избирателни списъци за предсрочния вот на 27 октомври. 187 327 са избирателите с право на глас в област Шумен, като най-много, разбира се, са в община Шумен, малко над 87 000 души. Най-малко гласоподаватели от шуменските общини има в Смядово – 5234 души. Избирателните списъци все още не са в окончателния си вариант, тъй като до 12 октомври могат да се подават заявления за вписване по настоящ адрес. 50 години от първата копка на магистрала Хемус се навършва днес. Половин век по-късно обаче автобанът, който трябва да свърже София и Варна, все още не е построен, а една от последните отсечки, пуснати в експлоатация, е тази от търговишкото село Буховци до шуменското село Белокопитово. Не се очаква недостиг на противогрипни ваксини в аптечната мрежа. Препаратите вече са налични за свободна продажба в Шумен. Най-подходящото време за поставяне на ваксина е през октомври, преди началото на грипния сезон. Цената тази година варира от 21 до 30 лева. През последната седмица се отчита ръст на разпространението на респираторните вируси. Затова сега е моментът за поставяне на противогрипна ваксина. В България тази година бяха внесени препарати на двама производители. Единият се изчерпи почти веднага заради недостатъчните количества, но другият е наличен и е в продажба. Сезонните ваксини са особено препоръчителни за възрастни хора, такива с хронични заболявания, бременни и деца. За децата има много подходяща ваксина на зален спрей. Има я в наличност. Когато им назначат, то там не може да е по наша препоръка. Когато педиатър счете за необходимо и го изпише медикамента, той ще бъде отпуснат тутък си. Хубаво е да след това да се пазим и също така е хубаво и да дори вакцинирани да си мием ръцете поне 5 пъти на ден. Безплатните ваксини за хората над 65 годишна възраст все още не са раздадени на всички лични лекари, но в следващите дни се очаква и те да бъдат на разположение на желаещите. И докато едни предпочитат традиционната медицина в опит да се предпазят от грипа, други залагат на алтернативната – билки, добавки и витамини. Има и хранителни добавки, има и билки, билкови комбинации за имунната система, кочешки нокът, може да се взема гъбите тези рейши, майтаки, шиитаки. Също могат масло от черен кимион, има на таблетки, на масло. Витамин С с шипка, примерно, има в комбинация. Постоянно го вземаме. Тази година се очаква да ни атакуват два щама от типа А, Виктория и Тайланд, а третият, Австрия, е от тип Б. Шумен ще отбележи в зелена светлина Европейския ден на донорството и трансплантацията на органи 5 октомври. За целта паметника Създатели на българската държава и драматично-кукления театър Васил Друмев ще бъдат осветени в зелена светлина през цялата вечер в събота. В рамките на информационната кампания, в периода от 5 до 13 октомври в страната ще се проведат поредица от събития с цел да се отдаде дължимата почит към донорите на органи и техните семейства. Около 30 000 лева собствени средства е вложила детска градина Братя Грим за разкриването на яслена група в детското заведение. Там са записани 18 деца на възраст от година и половина до 3 години. Едно, две, три, еламе, разтикни, четири, пет, шест, готови сме за тест. В новоразкритата ясла в детска градина Братя Грим в квартал Тракия всички играчки са нови и създават радост на малките възпитаници. Напълно обновена е и детската площадка на двора, както с ударо поглъщаща настилка, така и с люлки и пързалки. От бюджета на детската градина, което не беше предвидена яслена група, сме заделили
около 30 000 лева грубо, плюс-минус 1000, не съм ги смятала точно, за площадката, която е изцяло реновирана и обзавеждането вътре, което е на 80% ново, заедно с всички играчки и всичко, което е необходимо, за да бъде, да отговаря на условията за яслена група. Мисля, че сме създали много добри условия, виждам това и в очите на родителите и се радвам, защото детската градина и яслената група в нея трябва да бъдат желана територия, за да привлечем децата, да им е хубаво да идват, да учат и да се подготвят за живота и за училище. Денят за малките деца преминава в игри и почивка, но с тях работи и педагог, който по подходящ за възрастта им начин подпомага тяхното адаптиране и обучение. Чисто ново е обзавеждането и в тоалетната, организирана в съответствие с ръста и нуждите на дечицата. Храната се подготвя в кухнята на забавачката и се сервира топла на всички деца. Отговаряме на наредбата за храненето в яслите, като храните, които не са позволени, съответно изискванията за грамаж, изискванията за меню се спазват, така че мисля, че нямаме проблем в тази посока. Малките възпитаници участват в живота на детската градина от първия си ден. След като гостували преди дни в различните групи, сега имат ново предизвикателство. Вече се подготвят със свое участие за посрещането на гости от чужбина, които пристигат по европейски проект след две седмици. С празничен концерт Средно училище Сава Доброплодни отбеляза Световния ден на музиката. Талантливите деца представиха своите танцовални, певчески и музикални умения пред шуменци. Осмокласникът Веселин Кирчев свири на гайда от 7 годишен. Музикалният инструмент му помага да изразява себе си и го кара да се чувства щастлив. Свирането ми носи спокойствие, а чрез свирането мога да се покажа себе си, обикновено когато ми е лош деня или нещо такова, се успокоявам изцяло с него, нали. При нас музикантите свирането не е ангажимент, то по-скоро е релакс, нали, да починем малко деня. Гайдата ще ми остане в сърцето, аз ще продължа да свиря на гайда като хобби, нали, като изцяло и да, няма да се откажа от гайдата. Талантливите деца представиха своите танцовални, певчески и музикални умения пред шуменци. Аз съм човек на изкуството и това ме прави щастлива и това ме прави човек. Винаги е било начин, по който се изразявам. Родителите ми свирят на музикален инструмент. Може би те са ми дали любовта към музиката. Концертът по повод Световния ден на музиката се проведе в градската градина пред паметника на Тодор Колев. Музиката е изключително важна за всеки един, за всяко едно подрастващо дете, независимо от то дали ще стане после музикант или не. Това е една духовна храна, един допълнителен начин на изразяване и обучението дава един допълнителен език, музикалният език, с който учениците боравят и много от нашите ученици успешно се реализират. Тази година концертът премина под наслов «Вълшебството на музиката». Това беше всичко за тази вечер. Вие гледахте централната емисия новини на телевизия Шумен. От мен, Диляна Добрева, и от екипа ни, приятна и спокойна вечер. Останете с нашата програма.